Здравейте на всички. Значи, след като вчера излезе по медиите, че Линто Позаков възнамерява да напусне Левски след мача в събота, ние като клуб трябваше да отреагираме и взехме решение от днес да се разделим с Линто Позаков и на негово място поканихме Николай Митов. Договора на Николай Митов е за година и половина, така че в неговия състав влиза Мариан Христов и Асен Букарев. Това е което мога да ви кажа към момента. Здравейте! Значи, първо, аз съм много щастлив, че съм поканен от моя роден клуб да водя отбора на Левски. Знаете, че отдавна след 2013 се чувствам длъжник на този клуб и искам със идването ми тук да видя един отбор, който всеки матч излиза за победа, печеливши отбор и отбор, който да е на местото, където му приляга на Левски. А Левски местото му винаги било първо. Искам да изкажа благодарност на господин Румен Чандъров за момента, в който той разреши да им е пусна да дойде в Левски, защото той човек ми подаде ръка в много важен момент и знаете отбора на кое место е сега и за какво се бори и затова му изказа благодарност и до тук. От сега нататък ме интересува само отбора на Левски. Колеги, нещата се позабавиха и отбора ще трябва да тръгне след малко на лагер. Ще ви помоля по-кратичко от 10 минути да продължи пресконференцията за BTV. Господин Боримиро, Валери Генов, BTV. Понеже един Тотозаков каза, че няма да остава в Левски, вие предложихте ли му да говоря, защото не изглеждаше много доволен като си тръгнал? Ами, аз да ви кажа честно, така бях информирал за неговото напускане от медиите и така снощи господин Русев късно ми се обади да ми сподели тази новина и ние, както вече казах, трябваше да отреагираме като клуб. Така че Елин напуска клуба, аз не мога да кажа лоша дума, но вие знаете, че на това поприще, когато няма резултати, просто трябва да се предприемат някакви мерки. ПНТ, канал 3, БНР и ДАРК. Господин Митов, предвид моментното класиране, какви са ви целите за този сезон? Значи целите са отбора да играе за Лига Европа или до края. Левски винаги се бори за победа. Нали? Ако имаме шанс теоретично за първо место, бориме се до края. Искам да виждам до края един отбор и футболисти, на които вярвам, ето казвам ви. Тези същите футболисти бяха на първо место преди нова година, заедно с равни точки с Лудогорец. И аз им вярвам, искам да ми покажат, че те искат да са в Левски и да играят в Левски. С всяка тренировка, с всеки матч. Господин Боримиров, лесно ли се разбрахте с господин Чандъров за на който да дойде в Левски и разбира се, от тук нататък, възможно ли е титул според вас? Ами, да ви кажа, аз първо искам да благодаря на Румен Чандъров, тъй като преди всичко той е левскар. Не един и два пъти ние се познаваме, нали сме разговаряли, познаваме се много добре с него и наистина така му благодаря за това, че освободи Ники Митов, за да може днес той да застане тук пред вас и да стане треньор в Левски. А титул е възможно? Ами, знаете, че Левски никога не се отказвал да гони първото място, така че шампионатът така е дълъг и мисля, че ще има още заинтригувани така мачове и двубои, където ние ако покажем класата, която я показахме през есента, защо не? БНР Дарик и Спортал. Господин Митов, не си ли карате автогол с повторното завършване в Левски, с оглед на това, че в септември всичко ви е спокойно, сега направихте селекция, подготовка отбора ви е на първо място, докато тук идвате в доста напрегната според мен ситуация,
с оглед на това, че резултатите в Левски не са такива, каквито очакват всички привърженици на Левски. И не е ли това във ваш ущърб? Левски е номер едно. Дали е в моят ущърб? Аз съм се съгласил на тези условия в този момент, така че ме интересува само Левски. По стечение на обстоятелствата почвате с интересен матч още в събота. Според вас отбора така готов и емоционално за това, което предстои, макар че до сега ви е много кратък на една тренировка. Ще бъде готов за съботния матч. Има доста конкурсивни, наказвам футболист, това ми тесняли. Аз това и ви казах и одеве, че всеки един футболист, който е в тази съблекална, той ще заслужил да е в Левски и искам да го показвам на терена. Контузия не го има в футбола. Знам каква е ситуацията и съм се съгласил, така че оправдания няма. Спартан. В Левски си игра три мача, които разочаровано. Гледахте ли какво е нещо, което ви хареса и кое не много ви притеснява това, което видяхте тази първа? Гледал съм два от мачовете, обаче не искам да коментирам какво е било. Интересувам от днеска и утре. И не е коректно. Всеки един треньор в Левски, който е да е бил, е искал най-много да побеждава отбори. Съм сигурен, че Топозаков го искал, но не се получава понякога. Е, все пак нещо ви направи впечатление, това е въпроса. Аз ще го кажа на футболистите вътре. Така, какво е първото нещо, което им казах, като взедат с футболистите? Искам хора със самочувствие, хора, които да излизат и да показват, че са в съблеканата на Левски. Казвате ли, господин Митов, предстои ли на Левски вечно дерби в събота или матч е по-различен? Аз съм треньор и тези работи не искам да ги коментирам. Знам за какво ме питате. Не е моя работа. Господин Борзнеров, казвате, че когато няма резултати, не трябва да се промени. Но като това степен обаче смятате, че Линдо Позако беше фактора за промените в Левски от играта на Левски? Аз мисля, че старши треньор е човекът, който придава облика на отбора, така че в този ред на мисли, както преди беше господин Петрович, след него той беше така човека, който трябваше да продължи или да надгради отбора, така че в този ред на мисли, мисля, че той е човека, който е отговорен за това как играе Левски и какво лице показва. Господин Димир, два въпроса. Един е, видяхме, че има преговори с другите имена треньорски. Може ли да кажете те какво ви казаха? И другото е, понеже в последните дни отново се говори, че Спас Русе ще се връща, това, което вие си говорите. Аз ви казах, че ние трябваше да отреагираме с нощи още. Ние до сега не сме имали нищо подобно такова, други две имена. Тия имена с нощи станаха, нали, разговарял съм и с други хора, но имена няма да споменавам, тъй като не е сериозно. И... Има ли сте контакт обаче с тези имена? Контакт само от телефонен разговор. Нищо повече. Спорта. Господин Митов, вие показахте в кариерата си, че обичате да работите с млади футболисти. СНТ имахте около 10 от 19 години, които наложите в септември. В момента ситуацията в Левски е така, че феновете искат да играят млади футболисти. Има контузия за предстоящия матч с ЦСКА София. Последния матч, когато водихте ЦСКА, пуснахте Антони Бутов, има ли възможност да има изненади в лицето на Станислав Иванов, примерно, или... Всичко е възможно. Да, обичам да работя с млади футболисти. В момента това са футболистите в Левски. Няма за футбол, няма млади, няма стари, нали? Знам феновете, българите какво искат, но това са футболисти, аз мисля, че са най-добрите футболисти на стара Съблекана, те ще бъдат. Има възможности да играят и млади, да. Който е в Съблеканата, всеки един има шанс. В отбора на Левски не може да има резерви. Ако някой се чувства резерва, аз не го искам в отбора. Кой ще почва, кой няма да почва, кой ще играе, това е моя работа и на моя екип. Стоим на въпроса, Дарик и Нова. Господин Митов, преди години, когато пак станахте старши на Левски, ви питахме за напрежението. Тогава много се говори. Вие посочихте един контакт и казахте, че там е напрежението. Сега напрежение видяхте ли сега камерата? Не съм видял напрежение и няма да има напрежение. С това бъдете сигурни. Господин Митов, имахте много кратки, много неприятен престой в Пловдив. Тук феновете имат, може би, още по-голямо влияние. Притеснявате ли се от тази гледна точка? Няма как да се представя, аз съм си вкъщи тук. Аз съм израснал в Левски от дете.
не мога да се притеснявам. Нашите фенове са най-велики. Работа, това съм го забрал много отдавна.